Здравей, България! Сега Тина Ивелова ще ни срещне с един пътен полицай, който има прякор неподкупния. Многократно отказвал подкупи от шофьори, които искат да му ги дадат. Накрая даже и ги осъдил. Просто човекът е неподкупен. Има и такива хора. Гледайте. Управляваше без включени светлини през деня. Казах му, че ще му напиша и ще ви извари 5 евро. Ама за кого е това? Да се почерпите. Това е 35-годишният Николай Николов. Известен в Кубрат, а и в цялата страна с прякора неподкупния. Прякора си печели, защото е рекордьор във воденето на дела срещу шофьори, предлагали му подкуп. Представяме си го по съвсем различен начин преди срещата ни. Един обикновен човек. Не мога да си го обясня, защо трябва да е новина при условие. Това са ми служебните задължения. Не виждам какъв е смисъл да се вземат пари. Само че коментарите в интернет не са в негова полза. Той ги приема за обида. Във форумите го наричат уникат или неидентифицирано българско изкопаемо. Не е приятно и за мен, и за семейството ми, все пак малко или много е обида. Честността в България не се харесва. Еми така мисля, що има и такива коментари. Обиден е и от отношението на съдията при последното дело, което води срещу поредния предложил му подкуп. На първа инстанция шофьорът е оправдан, защото случаят е маловажен заради малката сума от 5 евро. Един от въпросите беше, добре ти защо не го предупреди, ами трябваше да го обявяш. Какво да го предупреди? И сигурно си искаш да му отправя устна забележка и да го пусна. Грозно. Подигравка с труда. На втора инстанция вече има и осъдителна присъда. Едва след намесата на окръжния прокурор на Разград, който е наблюдаващ прокурор по случая. Какво е чувството първия път, когато ти предложиха подкуп? Чувство гадна такова си, но се продаваш. Поне така и си още така. Кой е най-големия подкуп, който са ти предлагали? 100 лева. За нерегистрирано МПС, което се движеш по листи, бяхме прибрали. И докато съставях акта и звари 100 лева и сложна маста. Какво е чувството? Все едно са подиграците. Николай е от хората, които обичат това, което правят, въпреки че мечтата му не е била да бъде катаджия. Не се оплаква. Мечтава ли си да бъдеш полицай, това да работиш? Не, не. Просто така се случи. Имаше възможност, кандидатствах, приехаме. Нямал съм такива мечти да стана нещо определено точно. Сега съжаляваш ли за избора си? Не. Колко е заплата на пътен полицай? 770 лева. Достатъчно са. Това наистина ли ми го казваш, че са достатъчно? Което не му харесва, както се казва, може да напусне и да намери работа с повече пари. Аз не те чух да се оплакваш от нищо. Твоите колеги поне казват, униформите са ни стари, базата ни е стара, колите са ни за смяна. Няма смисъл да се оплаква. Знае се от абсолютно всички. Не сме вземали дрехи, поне аз специално от 2011 година. В районното управление в Кубрат, където работи Николай Николов, заради недостиг на хора, пътните полицаи изпълняват и други функции, като тази да задържат незаконна сеч. Когато те изпрати някъде дежурния, отиваш. Без значение къде. Николай и колегите му не смятат за справедлива нагласата на обществото, че пътният полицай е синоним на корупция. Те не одобряват въведените мерки след случая с подкупния полицай Сашо Тръпков, станал известен след като любителско видео показа как той прибира 20 лева от шофьор. Това всъщност се оказва новина. Тогава, когато един служител изпълни задълженията си, наистина тия 20 лева станаха нарицателно за дейността на полицейските служители, частност служителите от пътна полиция. Какъв трябва да бъде българският полицай? Човек. Главното да си човек. Да си изпълняваш своите задължения и да разбираш хората. За Коледа какво си пожелаваш? И здраве. За мен, за цялото ми семейство. Всичко друго се постига с желание. Ти постигнал ли всичко, за което си мечтал? Не. За какво мечтаеш още тогава? Може на този въпрос да не. Въпросите. Като синоним на корупция ли е българският полицай и наистина ли да си честен е новина, остават на заден план след срещата ни с полицай Николов. Остава и вярата, че служители като него не са единствени. За Здравей България, Тина Ивайлова.